продължаваме с следващия епизод, новото оцеляване. И да продължаваме. Толкова лаги нещо е. Гледаме лайка. Това е гадно. Я ги бързо. Прекрасно. Сега по-лак слаги. Това е епизод, че копане. Само трябва да направя няколко килите, защото аз нямам. Аз нямам много дърво, трябва да отида да се направя. Ето ме е за коме дървото. Да, за поръчки. Толкова съм зле. Три. Това готово. Сега само трябва да намеря място за копане. Ей, тука. Три. Това живот не знам дали ще ми диамант, пак пък диаманти, айран или такива неща. Ще опитам да го намеря. Но трябва всъщност да намеря въглен. Защото аз нямам нищо също. И е много тъмно в тази пещера. Че гадно. Да е въглен много да. Това. Няма въглени малко. Сега ще трябва много далечен за въглени. Гамрия. Ето тук може да има. Там трябва да влява по-надълбоко в тази пещера. Или то отвън къде. Ето въглен. Яко. И се намери си друг. И се стъмнява пак. Взимам въглените, после се върна за другото. Утре ще разследвам. В Майнкрафт утре. Къде ще прочета. Помня, че виж на тук. Сега, на другия ден ще отида и ще
е други. Тази ще мога да разкопавам и други неща. И после случая в тези да го копах да намирам неща. То тук му има, ама там не знам. Аз тук ще намирам. Тази. Опа, гейм. О, ме стига. Гадни филипъри. Така ме изненада, аз нищо не виждам там в тъмнината. Той сам да влезе в гръб. И ме изненада, видях тук филипър. Той. Сега съм, мисля, че съм готов. Толкова ще ми стигат. Чем да ставам в честа. И получил чест за дърващата. О, это была это. Кажете ме, искате ли още Майнкрафт или да преминавам на друга игра? На която искате. Пишите в коментарите. Да. Вземам дърво и дърво към къщата. Пишете, ако искате още Майнкрафт или да преминавам на друга игра, само кажете и ще ви направя. Дори да е с закъснение. Този въглен ще остава тук. Да. Малко аз на по-трудно, който занимавам тук. 48 пати. Направо тръгвам надолу. Каква е? Тук е бялата. Имам тук достатъчно. Извинете, че не говоря просто преди малко станах и ми се спи още. Зато и не говоря много. И мисля, сега и ти го изкопавам и се качам нагоре и да спирам клипа.
Защото повече да не ми отнеме толкова много време чак до 2 часа да чакам да кача клипа. Аз бях агресив БГ,